Имаме нашата публика, която ни обича и ни аплодира. Благодарим ти, Колю, бъди благословен, обичам. Може ли го се чувствам, както казва Родичков, като бучка захар в кофата. Да. Благодаря. Ти си го заслужил. Кой друг желая да говори? И имам идеи, искам да говоря за личност и техните добродетели. Имайки предвид Мандаджиев, нашия ректор, моят преподавател, Моис Бериеш и още една личност, но за нея се колебае. Но не можах да го напиша. Просто трябва да седна и да го разбея. Не ми дойде музата нещо време. Програма 12 и 10 е. Да, да. 12 и 10 е. Да. Я не могу да. Кой желает да спорта? Може ли нещо много кратко и смешно? Да, кажи. Сега, тази почерпка е също по случай нашия юбилей. Ние тук сме трима от този випуск, Весо, Корнелия и аз. Ние правим 50 години от завършването на ВИТИС. И се срещам. Да. Честът ме за вас, честът ме за вас. Че сега сте се юнили да управлявате театралните институции в България. Аз не можах да го купя. Много директори. Когато чествахме 20 години, ВИТИС имаше такава инициатива. Тези, които завършват, спомням си, че беше класа на Момчил Каравитев. Ние бяхме 20 години от завършването, те бяха 30. И когато застроихме на сцената, ни се спогледахме. Смирко се сега, Боже, Горките, ти е 30, колко са остарели. Да. А сега ни направихме 50. Още повече. А ние 60. Но, за съжаление... Неже... Тя говори, погледя, говори неща, които ни се правил. Искам да ви кажа една случка, която е контра на това, което тя говори. За драмата на режисьора. Случката е следната. За един преглед, 69-та година, в Пловдив съм, значи след като съм бил в Стара Загора, отидах в Пловдив и там поставям пиесата на Георги Марков «Атентат в затворената улица». Репетираме и посредата на репетиционния период, но две думи за пиесата, защото това е важно. Значи двама ремсисти стоят в една затворена улица и чакат един генерал да дойде, за да го застрелят. Докато чакат, спорят двамата, те са момче и момиче, дали убийството влиза в комунистическия морал. Мило. Значи, той е против убийството, дошел да убива, но е против, а тя е за убийство. Значи, репетираме и в средата на репетиционния период, вече на сцена бяхме, в окръжния комитет викат директора на театъра, отива той, първи секретар, Дража Вълчева. И казва, имаме сигнал, че в театъра се репетира антипартийна пиеса. Директора е от комунистическо семейство, баща му е началник щаб на Пловдивската оперативна партизанска зона, т.е. той е много не може да бъде подозрян в нещо против строя и държавата. И освен това много устат. И той обяснява на
Дражвам човек, че не е така, че те си са млади хора, които не знам какво обяснят, това ще обяснят. Тя казва обаче, не, ние имаме сигнал от театъра, вие трябва да промените финала. Защото финала на пиесата е, те докато чакат да убият генерала, генерал се явява внезапно, те докато се огледат и такова, генерал влиза във вратата и те го изтървават. И охраната убива немсистите. Трябва да промените финала. И директора ми казва, мисли как да го променим. Аз казвам, това не може да стане без автора, защото това променя смисъла на пиеса. Той казва, ми отивай при автора да се разправи. Отивам в София, Георги Матков живееше там до хотел Близка някъде, един блок на висок етаж. И освен това имах идеи за една сцена, да ми напише една сцена допълнително. И отивам при него и му разправям това, което ви казвам. Тук, че значи, има в театър доносник, който е донесъл, така и така. И първият секретар, другарката Дражи Вълчева, иска това и това. Той стои, седи, мълчи, виждам го, че е сърдит, нацупен и слушваме, значи, до края и ми казва, виждаш ли тая врата? Викам, да, виждам. През нея отиваш Пловдив да целуваш задника на твоята Дража Вълчева. Аз се притесних ужасно. Разбрах, че тук няма да стане това, което мисля. И си тръгнах. Станах без никакво спокуване. Просто излязах от вратата и слизам надолу по стълбите. Високо беше. И слизам. И той ме настига някъде по етажите, прегръща ме и вика, извинявай, Колю, аз съм голям идиот, какво ти ме говорих, не, и ме върна. Връщаме се горе. И той казва, кажи сега, какво е твоето предложение? И аз сега правя едно идиотско предложение. Сега го оценявам, че е идиотско. Тогава не съм мислял така. Значи тези ремсисти не убиват генерала, защото в мига, в който трябва да стрелят, едно дете гони топката и те да не застрелят детето, издървават генерала. Това сигурно съм го видял в някои съветски филми. Въобще, това в моята селска душа не се роди такава идея, но това предложим, това съм бил намислил. Той казва, виж го, значи има два начина, или правиш както е по автора, по пиесата, или правиш както ти си решил. Що? Аз казвам, ами... Сега не знам, трябва да помисля. Каква сцена искаш да ти напиша? Ми казва Георги Марко. Аз казвам, искам една сцена между двама немски офицери и две буржуазни дами българки, които се срещат и водят диалог. Офицерите питат къде е театъра. И те, дамите, не знаят немски, но на немски, български им обясняват. И един флирт, такъв краткотраен. Защото героите, другите бяха все такива дребни бакали, дребни хорица, няма от буржуазията. И аз си представям, че значи, трябва да има представители и на буржуазията, и на немците, за които става дума. И той сяда на машината, на бюрото му стои машината и гневен. Ама знаеш какво значи? Георги Марков беше много остър човек, остър характер, много бързо му сече главата и такъв, значи ще те отреже без да му мигне окото. И сяда и почва да пише. И значи
Мутра машината, трак, значи аз станах пишман, откъде съм ми доде главата да искам тази. Значи той написа на страница, фана е така, дръпна и вика, на! И ми е фърна. Взех си страницата и си тръгна. Отивам в Пловдив и казвам на директора, че Марков казва или пиесата, или това дето съм намислял за детето. И дълги колебания, умувания, чуден се, спорове. В това време пиесата се репетира от Поляков в Сливенския театър. Сега, моята драма е в това, че аз разбирам, че Георги Марков не може да бъде режисиран по такъв елементарен начин. Защото той е измислил една затворена ситуация, в която героите нямат изход. Като студенти играхме една пиеса на Жан-Пол Сартър «Мъртви без гробове». Иван Денчев участваше в нея. Госпожата, върни се към нея. И там, в тази пиеса, ситуацията е същата, затворена. Няма изход. Или смърт, или нищо друго. И тук ситуацията е същата. Или смърт на героите, положителните, защото улицата е затворена, там се има охрана, те като стрелят генерала, никой няма да им прости. Значи аз почвам да разбирам, така се каже, сложността на драматургическата ситуация, в която са героите. И разбирам, че автора го измислял не случайно. Така да почвам да се уча на режисура. Да разбирам, че така да, драмата не е само в сюжета, а е в изхода. И значи, край на край ще правя пиесата с детето. Защо? Защото директора ми казва следното. Виж, кой бе, Колео, ти нали разбираш, че тук в театъра има доносник. Един или повече. Откъде си сигурен, че той, като е написал до Дража Вълчева, не е написал до Държавна сигурност? А освен това, откъде си сигурен, че той, като не променим финала, той няма да напише в Държавна сигурност какво прави? Решавай какво ще правиш. Защото може да стане така, че ние да направим пиесата, тя да стигне до премиера и да дойдат, които трябва и да я спрат. Тогава какво ще правиш? Не можеш да я поправиш, нямаш изход и ти. Сега, аз разбирам тази ситуация. Освен това, аз съм партиец. Аз съм, така се каже, че аз не съм като Поляков. Поляков не е член на партията, аз съм член. И моето положение е, от една страна разбирам, че авторът е прав и че тия работи са по-сложни, отколкото аз си мисля с моя мозък глупав. От друга страна обаче казвам, авторът е прав, ама мене може да ме прецакат така, че да не мога да се оправя. И започвам да се страхувам. Започвам да губя присъствие на духа. И това, за което Корнелия ме хвали, че съм бил превръщал всичко в игра, изчезва. Няма игра тук. Играта е дали да бъдеш или да не бъдеш. И затова тя казва, в неговата кариера има черна дупка. Ама черната дупка е подготвена там, в Пловдив, в тази ситуация, в която зад гърба ми стои този, който донася, и пред мене стои перспективата да бъда ударен по носа. Правя финала с детето и игра. Постановката получава награда за режисура, за сценография, да, на тисет и така. Отиваме в София на заключителния.
Обаждам се на Георги Марков, казвам, ела, ние сме тук в София, така и така, да гледаш представлението. Той вика, ще видим. И не идва. Получавам награда тук в София. Това награда за режисура. И се обаждам пак на Георги Марков и казвам, получих награда, така и така, мина успешно. И той, знаеш, какво ми каза? Наградили са те, тези, които са те наградили, са те наградили, защото нищо не разбират от театър. И затвори телефона. И оттам, от тази случка, започна да тъпча на място. Защото от една страна имам качествата, които имам. Значи имам определени умения, енергия и така нататък, фантазия. Но от друга страна, аз съм един вече наплашен човек. Аз съм, така се каже, предупреден. Защото този случай ми бие камбаната, внимавай, защото нали, работите не са толкова невинни и смешни, понеже аз правя комедии. Нали, лесно е да се надсмиваш над разни работи, но работите съвсем не са до смях, а са много по-сериозни. И така, в началото на моята кариера бях, така се каже, спънат и то, знаете ли, спънат от една вътрешна спънка, моя спънка, разбирате ли? Те си ти изработили ли? Как да го кажа това? Вътрешният самоконтрол, защото за актьора, когато пред него стои някакъв подобен проблем, той може да се оправдае. На мене ми излязло разпределението, аз съм сложен на тази роля, аз съм изпълнител. Но с режисьора въпроса не е точно така. Режисьора отговаря за това, което прави той, за това, което мисли. И като почваш да се съмняваш в това, което мислиш, дали е правилно или не, вече нямаш тази енергия и този ентусиазъм за работа. Работите стават дебели. Така, това ми дойде в главата. Ми дойде в главата, защото Корнелия, благодаря ти за тези хубави думи. Забравил съм това с стотинките. Трогателно, наистина. В моя живот имам няколко такива случаи, в които съм платил висока цена за, как да кажа, моя занаят. И ако вие понякога зад гърба ми се кажете, абе той Колю, що не има успеха, например, на Иван Топчев или на Маргарита Младенова. Ето моя отговор, защо нямам този успех. Защото времето, в което живях, времето, в което се развивах, озрявах като режисьор, ме постави на изпитание. И аз не можех да, как да кажа така, лекомислено да си развявам байрака,
Отде да знам, защото това чувство на страх, на контрол ли, как да кажа, на една невидима такава... Самоконтрол. Ме държеше. Когато дойдох в Сълза и смях, имах същата случка с държавна сигурност. Няма да разказвам, разбира се. Само искам да ви кажа, че втори път бях поставен така, притиснат до стената и аз не знаех какво да правя. Аз съм партиец, а ме притиска държавна сигурност. Да. И аз казвам, чакаме, аз тук наистина тази работа върша честно, почтенно. Не, оказва се, че не е така. Че аз се носи мисля, ама живот е друг. Условията са други. И понеже аз съм селенин, имам такова чувство за самосъхранение, нали, впрочем, всеки човек го има, но някой по-чувствителен, друг по-малко чувствителен. Аз съм прекалено чувствителен на това, значи усещам опасността отдалече. Само с жените не усещах. Това добре може. Усещам опасността отдалече и вземам предпазни мерки. И в това се оказа, това се оказа възела, конфликта вътре в мене. Да, но няма режисьор, който да прави така комедия. Няма. Нека да ми каже някой колега, има ли друг режисьор, който така умее да направи комедия? Е, виж какво няма. Това е чувството. Аз наистина имам, не мога да го обясня това. Имам чувство за хумор. Имам чувство за хумор, обаче кое е смешно на сцената. Това никога не греша. Допълнителната там, да не се случите буржуазията, имаше ли такава сцена? Имаше, да. За нея нямаше. Не, за нея нямаше нищо. Ема тя беше, тя има секс има тя и се харесва милиционер. Абе, Корик, той избяга Джерри Дайс в 69-та година. Че тия работи, дето ги разправиш, кога се става? Джерри избяга 69-та година. Точно 69-та година, лятото. Така да еш пролетка с напролетка 69. 65. Това си много напред. Аз какво казах, че... Ти каза преглед на българската драма 69-та година. Чакай сега. Значи 64-та година съм завършил. Да, 65-та година. Може би предният преглед, може би. Това е един преглед. Той се завършил, когато той затворнички. Това е 68. 69-та година ние репетирахме пиесата на Джерри, аз бях той. 9 месеца. И накрая я спряха. И после чета, аз не съм била никога близка, чета, че той се качил на колата си и тръгнал. За Италия. За Италия. Обаче казвам на някои приятели, че няма да се върне. Художествения съвет продължи 5 часа ли? Колко? Не, не помня това, но знам, че 9 месеца репетирахме. Мамата ни се разгони. Да, хубава. Да се почерпим, уважаеми дами и господа, ръководителите. Сладките сълци, чето Савинова, тя е в болница. От какво? Дощо се е получила криза. Коренна и е в болница, но днес се казва чакам сегация, за да изпишат. А другото, което е, че вечерта точно при започването на тържеството, Петър Младенов идва от задния вход и бяха дошли полицаи, милиционери от цяла България, бяха ги настанили да обиколили цялата зала Универсиада
И един като се фърли с още един и като почна един бой, те го смазаха от бой зад едно борче. И аз това време съм зад вратата и викам, спрете бе, кого биете бе и така нататък. И в един момент те се разбягаха, Петър Младенов го откараха в болницата и на другия ден ги строиха всичките полицаи, милиционери и не можаха да каже той кой го е бил. Е, това беше историята чалата. Сте, помниш? Сега, продължаваме нашето занимание от миналия път. Давам думата на... Това. Но има и другото. Благородни жестове, даже и любов. Да, театър вече нямам, но има много спомени. И странно, колкото повече години минават, спомените вместо да избледняват, по-ярко блестят и мира не ти дават. В една пиеса имаше роля, която много исках, но не я дадоха на мен. Жени актриси в театъра много и избор голям. Подадохме оба и поисках ролята. Имахме такова право. Съчетано с три репетиции, пълноценни, с режисьор и партньор. Режисьорът обаче, който беше нещатен в театъра, гост, не ми даде право на репетиция, не ми даде нито една репетиция. Каза, че е заед и ми отказа. Увисна. Помощта дойде от великолепния актьор, чудесния партньор и благороден човек Николай Бинев. Той също участваше в тази пиеса. Николай говорил така. Той сам ми предложи да репетираме от тях. Сцените бяха главно с него и с другия също прекрасен актьор Банко Банко. Николай говорил с него, той веднага се съгласил и започнахме да репетираме сами, без режисьора, в апартамента на Николай. Явих се пред художествен съвет на театъра, който утвърждаваше спектаклите и артистите, които участваха в тях, одобриха ме. Благодарение на моите прекрасни колеги, аз имах щастието дълги години, повече от 5 години, да играя в Обърни с гняв назад от Джон Осбърн. Благодаря ви, мили мои колеги, че ви имаше, че оставихте у мен прекрасни спомени и чувства. Не е така, че те си са млади хора, които не знам какво обяснят, но аз ще обяснят. Тя казва обаче, не, ние имаме сигнал от театъра, вие трябва да промените финала. Защото финала на пиесата е, те докато чакат да убият генерала, генерал се явява внезапно, те докато се огледат и такова, генерал влиза във вратата и те го изтървяват. И охраната убива ремсистите. Трябва да промените финала. И директора ми казва, мисли как да го промени. Аз казвам, това не може да стане без автора, защото това променя смисъла на пиеса. Той казва, ми отивай при автора да се разправи. Отивам в София.